Здравейте, пичуи, здравейте и добре дошли. Аз съм Преслав Етеотрит Иванов. Вие гледате Hardware Air, мястото, на което най-накрая имам втора камера. Здрасти, Ангеле, радвам се да те видя отново на ревютата партия. Днес имаме една клавиатура на тръст. Тя се казва Tado, изглежда мега яко, но е мембранна. Изглежда сякаш RGB, но не е RGB. Това е клавиатура, която има основната задача да заблуди противника. Нека да видим какво се намира в кутията на тръст Tado. В кутията на клавиатурата ще намерите клавиатурата, опакована в хубава стиропорена турбичка. Под нея ще намерите странно велпапено нишево местенце, на което има два маргинални печатни материала. Няма стикери, за наше огромно съжаление. Опаковката на клавиатурата получава оценка от 7 от 10. Нека разгледаме техническите характеристики на тази клавиатура, която заблуждава противника. Първата, най-важната техническа характеристика, тази клавиатура струва само 39 лева. Други важни неща, които трябва да знаете за нея е, че тя е 10 keyless, т.е. няма numpad и numlock. Има многоцветно LED осветление с anti-ghosting ефект до 10 бутона. Има здрава метална задна плоча с гумирани крачета, 12 медийни клавиша за директен достъп, специален режим за игри, който да активира Windows клавиша и 180 см хубав плетен кабел. Можете да я използвате както аз използвам на телефона си, на вашите конзоли, на вашия смарт телевизор и на вашия компютър, най-вече предполагам вашия компютър. Нека без да губим време да се гмурнем и в моето субективно мнение. Както казах, това е клавиатура, която иска да заблуди противника. Тя следва всички хубави, красиви тенденции на модерните клавиатури. Има шарена подсветка, клавиатурата е изкарана, бутоните, нямаме свичове над корпуса, следователно подсветката блидва и има function бутон, който можете да заключите, както казахме, Windows копчето ето тук, даже светва лампичка, и с function бутона можете да използвате всичките медийни бутони, които намаляват, усилват въздуха, които намаляват, усилват звука, мютват го, имате стоп, напред-назад, play, пауза и разбира се имейл, хомпейджа ви в интернет браузера, заключване на клавиатурата и калкулатор. Също така до function бутона имате малко копче, което включва и изключва подсветката. Ако натиснете function бутона и това копче, не се случва нищо, освен че рестартира подсветката. Подсветката има само един режим, няма как да я сменяте и тези диоди са в зелено, тези са в жълто и съответно тези са в лилаво и в синьо. Не можете да я конфигурирате по абсолютно никакъв начин, както не можете да конфигурирате и бутоните. По принцип, тези клавиатури се наричат Memcanical, тъй като кикаповете им се сменят. Технически това е нормална мембранна клавиатура, но имитира механични свичове. По принцип, има Memcanical клавиатури, които имат пластмасови, kinda механични свичове. Правили сме ревю на така много отдавна, но това няма значение. Интересно нещо за тази клавиатура, освен че няма numpad, че между стрелкичките и тези конзолни бутони имате много готино изнесено над клавиатурата екранче, kinda екранче с три диодчета, които ви показват дали сте включили съответно caps lock-а, дали сте включили scroll lock-а и, нали, както казахме по-рано, дали заключвате Windows бутона. Заключвам ли Windows бутона? Заключвам Windows бутона, спрямо светката. Долната страна на клавиатурата е много интересна. Точно както техническите характеристики съветват, имате много здрава твърда метална плоча и много устойчиви крачета. Те не се местят, нямате флип-флоп крачета, имате едно единствено краче, което стои на една единствена позиция и не се мести пред вас. Въпреки всички недъзи на клавиатурата, това че е мембранна, това че ви лъже, че е RGB, това че се опитва да ви лъже, че е Memcanical, тази клавиатура е изключително удобна за употреба. Когато пишете на нея, нямате проблем с спейсинга, единственото, което ме дразни, ако трябва да бъда честен, е големия Enter, аз не харесвам големия Enter, но бутоните, кийкаповете са до сущ като кийкаповете и бутоните, като усещане и разположение на механична клавиатура, усещане докато не ги натиснете хубаво и не усетите, че натискате мембранна клавиатура. Лейтенсито не е упоменато в техническите характеристики, обикновено мембранните клавиатури са доста лагави. Anti-ghosting на 10 бутона също е много компромисно, но е хубаво, че го има. Като цяло това е хубава, малка, компактна, удобна и добре направена клавиатура, която не е нищо повече от една играчка по моите критерии за клавиатура. Но нещо много интересно се случи, когато набрах нашата обща оценка. Въпреки че тази клавиатура не е перфектна и не е близко до това да бъде перфектна, тя получи много висока обща оценка, което мен ме озадачи.
Нишевостта на една клавиатура, особено тиха мембранна клавиатура, винаги получава оценка от 10 от 10. Нуждата специално за този продукт получава оценка от 9 от 10, тъй като това е наистина много лека, удобна, компактна, мобилна, тиха клавиатура. Ценовата ефикасност получава 8 от 10, тъй като наистина за целият този пакет вие давате само 39 лева и получавате 2 години гаранция, което обичам да казвам, не може да го биете с пръчка, наистина 39 лева за тази здрава клавиатура не е нищо. Аспект потребление, удобството на клавиатурата, както споменах, клавиатурата е изключително удобна и комфортна, получава оценка от 7 от 10. Технологиите в нея са под всякаква критика и получават оценка под средната 4 от 10. Качеството на изработка обаче впечатлява, над средното е и получава оценка от 6 от 10. Аспект статус, марката Тръст, много добре запознати сме с нея, получава оценка от 5 от 10. Външният вид на клавиатурата е безспорно красив, минималистичен, точно както аз харесвам своите клавиатури и получава оценка от 8 от 10. И оригиналността на продукта, ако трябва да бъда обективен, хубав плетен кабел, имитираща механични свичове, имитираща RGB, това е доста оригинален продукт, получава оценка от 8 от 10, за общо 72 от 100. Което е доста висока оценка. Ако някой ми беше казал, че тази клавиатура ще получи оценка от 72 от 100, щях да го гледам странно, но ето, че когато въведем нещата, таблицата не лъжи. Благодаря ви, че гледахте това ревю, уважаеми дами и господа, с най-голямо удоволствие, както винаги за вас бях Преслав Етелдрит Иванов. Ако искате да си спестите 6% от цената на тази клавиатура, моля ви, използвайте промокод ПИТКА. Абонирайте се за DesktopBG, последвайте ме в Instagram, последвайте Ангел в Instagram, мачкайте тази питка и до скоро. Чао, чао!